Здравейте хора, тук ще с обратнети. Обаче знам се, че първи клип е така, другия го няма е така как пътя. Както вижте, трябва да карам с една ръка, да мога да държа телефона. Се опитах да снимам с една камерка, ушивана така, където тънки и пърданиците, не можа да снима. Значи, той иска половин час да грее шибаната камера. Минавам се така. И след това какво? Искам окей, там беше ок. Нали да почне да снима. Натискам го. Толкова натискане. Знаеш ли, че пътят така не е малко оброт. Още малко може и да има. Те се върнем, когато има офроуд. Да, вече хора, върнахме се. Така, после ще отиваме отгоре до пътя. Ще караме по ниви до офроуд. Тия така трябва да държим. Не знам, че друса. Но иначе така за офроуд малко така. Нали, с една ръка ми може да ми поднесе вола, не да падна. Цели да се рука. Така че няма. Това ви занимавам да глупости. Аз само друга. Много глупости. Вчера нямаше как да го снимам това, защото нямаше канал, нямах канал. Така. Снимам малко. Може да го кача. Ето. Явно не стивам. Някъде вода, брат, има ли бе? Това ли е пътя? Това ли е пътя? Надолу сега па ще ходим. Ще ходим бе. На хора. И надолу сега ще ходим. Така че тръгваме. Тръгваме ли? Да. Какво стана? Уй! Предадем се някой кот и се предадя. Не знаеш как се но дупки не го нещо. Пушат, пият наркоман. Да бе, пият наркоман. Има едни хора, където пият наркоман. Знаете, една циганка казва, пият наркоман, внимавайте. Рода сега чакаме. Такива красови мотори. Ние сме колата бума. Така, нещо специално, малко по-официално. Ама и така вижте. Специално за малко по-добре. Айде, тръгвам. Пуми. Там где се иска.